Здравейте! Това е информационно видео по проект Жест към здраве на Фондация Развитие и интеграция. Първи стъпки за достъп до здравеопазване на хора с сензорни предизвикателства. Общо практикуващ лекар, известен още като GP или личен лекар, е специалист, който се занимава с лечение на остри и хронични заболявания. Общо практикуващ лекар преглежда, назначава лечение, изписва лекарства, извършва профилактични прегледи и имунизации. Изпраща за консултации при специалист с направление за консултации. За лабораторни изследвания с направление за медико-диагностични изследвания. Насочва за експертиза към лекарска консултативна комисия ЛКК с талон за ЛКК. Първоначален избор на личен лекар може да бъде направен по всяко време на годината. Всяка година в периодите от 1 до 30 юни и от 1 до 31 декември можете да смените личният си лекар. За да стане това, е необходимо да попълните регистрационна форма за постоянен избор на общо практикуващ лекар. Формата можете да закупите или да се попълни в разпечатан образец от официалната интернет страница на Националната здравноосигурителна каса. Меню за гражданите. Промяната на личен лекар може да се направи и като посетите кабинета на избраният от вас нов общо практикуващ специалист. И той ви включи в своята практика и подаде документите ви към здравната каса. Често задавани въпроси. Здравноосигурените пациенти дължат ли потребителска такса за всяко посещение при личен лекар и кой е освободен от нея? Освободени от потребителска такса са деца, бременни жени, лица с над 71% намалена работоспособност и с злокачествени новообразования и други. Дължи ли се такса при издаване на електронна рецепта или болничен лист? Здравноосигурените лица не заплащат такса на личния лекар, лекаря-специалист за издаване на болничен лист или електронна рецепта. Те заплащат на лекаря само потребителска такса за прегледа, освен ако не са освободени от нея. Какво се прави, ако си загубим здравноосигурителната книжка? При изгубена здравноосигурителна книжка подавате молба-декларация по образец до директора на районната здравноосигурителна каса, на чиято територия осъществява дейността си постоянно избраният от вас личен лекар, като това може да направи и упълномощено лице, в случай, че нямате тази възможност. Може ли личният лекар да откаже да даде направление? По принцип няма ограничения в броя на ползваните направления,
през годината за консултация с специалист. Лекуващият лекар, общо практикуващ или специалист, обаче е този, който преценява, съобразно състоянието на пациента, необходимостта да издаде или да откаже направление за прегледи и изследвания. Задължителни ли са профилактичните прегледи? За здравно осигурените граждани над 18 годишна възраст, независимо дали са диспансеризирани или не, Националната здравноосигурителна каса заплаща един задължителен профилактичен преглед годишно. За съдействие се обърнете към нашите лицензирани преводачи. Телефон за връзка 0897 91 27 19.